От средата на май в съвета на директорите на Хасковската многопрофилна болница влизаха петима души. Тогава борда включваше доктор Мариан Запрянов, доктор Митрев, доктор Паунов, доктор Гелов и Ирена Озунова. След извънредно общо събрание на акционерите днес в борда остават Ирена Озунова, доктор Гелов и доктор Паунов като председател. Изключително и само в компетенциите на министъра е това как той ще прецени как и колко членен ще бъде борда на Хасковската болница. Вие лично за кой ще гласувате да бъде директор на болница? Аз лично ще определя вота си в момента, в който се събере борда на директорите и се постави това на обсъждане. Евентуално, ако има повече кандидатури, нормалното е всеки да представи визията си за развитието на болницата. След заседанието днес стана ясно, че хирургът доктор Георги Гелов е избран за новия изпълнителен директор на Хасковската болница. До този момент лечебницата бе управлявана от него и от доктор Мариан Запрянов съвместно. До казуса се стигна, след като в началото на лятото стария борд гласува с 3-2 гласа директор да е доктор Гелов. Тогава против бяха доктор Митрев и доктор Мариан Запрянов. За това, че мнозинството не е квалифицирано, търговския регистър отказа вписването на Гелов. Не сме създали никакви проблеми в ръководството на болница, но малко е сложно вземането на решение, но смятам, че тези неща ще бъдат изгладени в най-близко бъдеще. Предстои доктор Георги Гелов да бъде вписан в търговския регистър, за да заеме официално длъжността. За мен по-важното е да се дигне качеството на пациентите, които се лекуват в болницата. Това нещо може да стане след като се направи едно добро съчетание на нова апаратура, модерна, за лечение на пациенти с хора, които могат да работят с нея. Обикновено процедурата по вписване в търговския регистър трае няколко дни.